Точки бит адските барони на ада. Те са тежк, бездънни бездни. Спада се тежк, тук е тежко. Честно сейцам. Тежко. Тук са тежки битки, тежки битки. Не е имало това нещо. Но толкова тежко. Се по-тежко. Много е тежко. Съсипах ви тежко. Е по-тежко нещо не е имало това нещо. Единственият човек от плът и месо. Ело е тежко. Амунишън, така е дълнеш. Резервиш фаширите. Тъжко, тъжко. Ех, крачка мръсна. Ех, това е това тъжко наш. Ох, нещо ме гони ме, е. Тъжко. Това трябва точно главата, защото е много точно трябва. Толкова вкусно ли е? Тежко! Мега хелт! Тежка битка! Неква бурхел на осмо! Тежко го цилиш! Тежки битки! Тъжи! Тъжи! Бездънна бездност! Това си тежките скоко! Па да искам тежко! Много тежко! За да се тежко! Всичката ти жлъчка изтече! Говорят си този и този! Тежко! Кенефите! Си издрискам тежко! Тук има цела глава! Некой си изсрал главата! Го тежко! Разбих ти тежко главата! Тежко! Ама фък! Welcome, Dr. Hayden. Къде си, бе? Некви тежки планове на нещо. Къв тежко артефакт. Разърш, репш. Къде си, бе? Една тежко. Колкото дебело нещо. Тежко. Всичкото ти чревно и кръвоносно нещо излезе. Тежки скокова. Мега хелт. Тежки скокова. Много тежко. Некво екзотично нещо.